Това е Бригита. Много едри. Но още не са започнали да синеят. Иначе храста се развива добре. Ето, пуска един нов мощен леторасъл. Другите два храста, които са най-старите, които съм ги купувал за букроп, но много се съмнявам, че са букроп. Първо и двата се различават корено. Боровинките са малки, не са започнали да зреят на единия храст и по форма ми приличат на Елизавет. Самите храсти с плодовете, с дръжките. Другия храст вече почти озрял. И той не е букроп, защото есента листата му не стават червени, ами си остават жълти. Но понеже е по-стар храст и е доста натварен с плод. Така, и сега ще ви покажа другата редица боровинки. Bull Gold. Късен сорт. Чудесно изглежда като храст. С малко плоте, тъй като е млад храст. Това е бонус, който миналата година се опитвах да го спася. Явно има пак проблеми. Даро, късен сорт. Хардибу, който не помръдва изобщо. Това е Легаси. Много късен сорт. Но може би това е най-сладката боровинка в моята колекция. Когато зре напълно. Ми харесва, че расте хоризонтално. Това е Нелсън. Също късен сорт и пак с проблем с корените. Има хлороза. Имаше доста плодове. Аз трябваше да махна половинта, за да може храста да оцелее, тъй като не ми се пръска с нищо. Патриот. Като храст изглежда доста добре. Вече има и завързали плодове. Е завързали, ми озрели. Той е един от кандидатите за най-вкусен плод. Не е висок храст. Пионер. Малки боровинки, листата са малки, островърхи, по-непретенциозен и без особени вкусови качества. Следващия обаче, Спартан, също един от най-любимите ми сортове по вкус. Тази година няма много плод. Той не ми харесва, че расте хоризонтално. Но с течение на времето, ако е жив, ще порасне.
И последната е Sunshine Bull. Също зрее много късно. Древни боровинки, вечно зелен храст. Повече декоративен, отколкото за консумиране. Това е, приятели. Благодаря ви, че изгледахте това видео и до нови срещи!